Здравейте, приятели! Намирам се в Пловдив и както разбрах, общината ще бистри проблема с трафикът и с колите. Но не знам защо толкова години не мога да избистри това, че служителите на общинската администрация ги мързи до мозъка на кости им да си свършат работата, за която са назначени и за която взимат заплата. Примерът е този. Автомобил, който е зарязан от една година тук на Бунарджика, с изтекли абсолютно всички възможни документи, за които ние сме сезирали район Централен, а оттам ни обясниха, че декември месец този автомобил ще му бъде поставен стикър и той ще бъде изнесен от употреба. Сами може да разберете, мили приятели, днес декември месец не е, а днеска вече сме края на януари и още от община Пловдив не са си мръднали пръста дори да сложат едно елементарно стикерче. А оттам трябва да чакаме още един месец, ако случайно собственика на този автомобил, който е зарязан повече от една година тук, да дойде да си го премести. Мили приятели, питам аз, защо трябва първо да бистим проблема с трафика, като можем да започнем с най-елементарното и да премахнем всички тези изоставени автомобили, които пречат на другите автомобили да паркират в Пловдив? Нека чуя вашето мнение, пишете в коментара какво мислите по въпроса.